И коста хора, ние сме тук. Аз и моят приятел сега ще играем на Майнкрафт. Не с другия приятел, който вие знаете и обичате, а с един друг. Здравейте хора, сигурно ме знаете в други видеа, казвам се Златомир. Аз предполагам, съм участвал в Open Pack миналата година. Да, И в други видеа, които снимаме шортовете. Да. И защо всеки път ни питате, защо ги правим видеята на шортовете на английски, а се снимаме на български? Хора, и ние не знаем. Сега изчакайте за малко, защото ние сега в Launcher ние се опитваме да изтеглим нещо. Се опитваме да изтеглим новата версия на Minecraft, която излезе миналия месец. И после ще играем на Майнкрафт. Съжалявам. Това ми е от шишето, защото имам шише. И хора, защо ние не си показваме лицата в видеята, а само в шортовете, защото моята майка ми не позволява. Нека да знам защо. Добре, не виж. Добре, хора, не ми пука да правим, да го спрем ли? Да започваме да играем да го Айде да играем на една друга версия, на една повече стара. 1.20.4. Няма да чакам тук много часове. Чакайте за малко, защото то сега се зарежда Майнкрафт, но нормално е така. И заповядайте, хора, това е Майнкрафт. Сега, хора, вие помните другия ми приятел, ние правихме толкова много сървъри заедно. Много са те, както виждате. Преславски го нарекох, защото така му името. И после, когато видяхте него, от това голямо пупо и голяма дъщерка е него. Започваме нов свят. И сега започваме светът ни. Добре, хора. Ние като истински просто няма да играем с читове. Но ако ни трябва, ще ги използваме. Добре, хора, ние сме тук. Както виждате, аз съм с Dream скина. Съжалявам, че лагва толкова много. Аз не знам защо лагва така. Ама сме в играта сега. Не съм играл Minecraft по толкова много време. Съжалявам за лага. Нормално е така. Аз виждате в другите ми видеа. Добре, хора. Какво правим това видео? Няма нищо да видиш. Само сега по ти говориш на тях, какво са набър. Така, хора, смиряме се на компа. Аз ще играм с Георги. Там той да ме тази контролите, защото аз изобщо не знам. Нямам компютър и така хора. Той не да ми казва, аз ги разбрах. Сега трябва да намерим хора. Трябва първо да се вземем малко дърве. За да може да си построим къща. Нали така? Но първо трябва да плуваме. Аз казах рекла.
Да, хора. Само да подивим малко. Хора, ние се отдавим, бе. И хора, след толкова време стигнахме и само тук не може да се оправим. Хора, компа е шупен и не става за нищо. И така, хора, както виждате, това е общото. Събрахме 7 дърва. Сега ще пробваме това. Ами кай, бе! Само да знаем, че грозите и това да тук. Айде, отивай! За да направим на къща ни трябва по 20-30 дърво, така че трябва доста да се прави. Това ще скинем ли? Не. Ами, ще взимаме по ниските. Там ще хора, знаем, че за да знаем всичко някое време, не знаем дали е сигурно, но може да се появи някой приятел на него. Хора, нали спокойте малко, аз и сега ще гледа. То спокойно. Кой ми кажи, бе? Чак тук начувам. Да. Сега го малко ще поиграя, хора, така че ще да се писва. Така, хора, вие сме напипали 20. Влез в играта. Само, хора, ще видим дали се записва. И се връщаме в играта. Гого, за да направим една къща, колко дърво ни трябва. Спомня как казва мама. Ела тука! Чувате, хора, как звучат улиците. Така, това е звука на един луд човек. Какво се опиваш, бе?
направи, бе? Взема ножка. Само салт. Направи само салт, брат. Опа. Хора, сега ще видим, ще пробваме да построим къща. Гого! Идвай! Добре, хора, докато го чакаме, ще съберем още малко дърво. Съберем 64 дърво, както каза Гого. Много още 7 плана. О, хуйня! Ора. Гого! Ела! Ела! Как може? Как да ти снимала? Не бе, да дойдем на дърво. Не съм с пръчката. Не. Остави това. Малата. Искам просто да нямам нищо. Да нямам нищо. Атка. Да. Сега пък как не изляза? О, хора! Ти да става тъмно! Идвай да строиш къща! Аз още малко и събирам 64. Идвай да строиш. Аз отивам да правя задни салта. Айде, идвай! Айде, готово! Хора, така, бутона са... Айде, събрах ти 64! Мой ред! Добре ли си? Добре, хора, започваме сега да строим. Добре. Къде тук ще строим? Аз сега махам сега дърветата. Ами, точно.
Трябва да направиш прозорец. Оф, има ли тук пясък? А, да, има. Врата. Врата знам как се прави. Оле! А сега как се качи? Ай, не ми салото. Не искам така. Ай, стига става, бе. Правиш ми... Как за първи път ти казваш, че играеш на Майнкрафт на PlayStation? Къде се върна? Искам се качи. Как повече ли снимаш? Не! А, ти стъпваш! Слабаци! Слабаци! Бате, защо ме следите, бе? Баците! Може да мъкнеш? Ай, мъквайте, бе! Може ли това същество да мъкне? Не говоря за тебе, аз за това зомби. Искам да дам една много добра. Искам да направиш прозорец. А? Ще ми да направиш прозорец. Ей, това ще направя прозорец. Искаш? Не. Това е средната. И после, когато става малко, ти остава за прозорец. И когато е готова, като сте изцяла, ще добавя малко ниво. Мале, бе, те моля да почна. Да го направи? Направи. Трябваше да го правя хора, не се чуваше. Все още ли са живи, бе? Умирай! Умирайте! Умирайте! А така умирам! Яш, да се живиш. Само и сам се правя.
Сякаш ще има. Ето я там е. Това правя плаш. Ето един хак. Един хак. Има Ей, там бе. Ще ясно приятел. Имам бе. Ето къде си. Как мога да чуя? Добре. Да сложиш вода или после. То няма лампи или в Майнкрафт. Има да. Какъв е нека там? Точно. Опа. Точно 100. Не са точно. Как мога да вляза? Там. Добре, сега трябва да направя врата и прозорци. Първо ще направя врата, след това ще потърся за камък и ще направя такова. Не. Абе, да. Не каменна врата, просто такова къде си правиш храната. Писка. Да, петка. Добре, сега пък. Ресурса каква беше? Малко да, и за... Не за кирка. Като с кирката аз мога да си направя камен, да си направя такова. Да, с камъка мога да си направя такова петка. Колко дълго е това бърбо? Разно. Скача.
Мисля, че 16 беше максимум. И за 64. Да, 16 беше. Не спирам. Айде. Сега. Кирка, да. Как беше сега, пък забравих рецептата. Съм играл Майнкрафт по толкова много време. Как беше? Да. Сега се спомням. Не, това беше. Добре, сега. Търсим за камък. Не. Това е. След като сме готови, ще бутват. След като сме готови, ще бутват, как ще направя салто. Минути пак съм аз, пък ти ще завърши какво да правиш си. Ако искаш ли? Бе, това е достатъчно, защото не трябва да седем. Добре. Айде да си направя малко плъчки. Ще ни трябват. Айде да взема и това. Да взема и. Няма да бъде никога наш. Да. Да, първо да направим врата, забравих. Аз пък забравих. Да. И забравя въобще. Да, много го забравям. Добре, ще сложим вратата. Къде я сложим? Или тук? Не. Тук. Я сложим и две. Две неща. Да, обичам да си ги правя. Две вълци. Да, я представя, стана ли много? Я виж. Трябва да направим да тази кошка е. Това не става за мен, ти да разбираш. Така, това Това е първата къща в Майнкрафт, която направим. Така изглежда направо. Това изглежда цялата къща в една стара версия. Аз я имам изтеглена, ама. Не, вече я нямам. Съжаление. Добре. Сега ще ви дам хора малко носталгия, както направих. Изглежда много такава
по-стига. Да, това е много прозорец. Сега... Така или след прозорец да излезе? Така? Има начин да стане по-добре. Ще не трябва някаква рецепта. За да направим такива по-добри. По-добре да стане по-велико. Така само ви. Чакай. Няма никога да не трябва този човек. Хора, гледайте ми. Прави хакове. Нали нямаше да използваме хакове, да? Ще ни трябва. Ама това е полезно, ще ни трябва. Да виждаме. Това нещо няма да го ползваме. Не ми пука за хейтове. Сега искам да взема малко въглища. Да би специално на мене диаманти. Пък не видях. Да. Ама за съжаление няма да имаме. Айде да въглища. Жилищно. Бай. Вие така да не много работа. Няма да Варабинчето. за малко. Пиши. Айде бе! Айде бе, служи се! Не знам, служи се! Не ми пука вече слагам. Съжалявам хора, ма трябваше да го направим. Добре, крафтинг тейбъл. Сложим. Ау. Добре, сега къде ще ги слагаме? Хайде да влезем в това. Але не махнем това. Мисля, отгоре ще бъде там да си оттам нещата. Как си изглежда така? Така изглежда ли бе? Я да се другия. Що се първо? Това ли? Не, другия. Този. Не,
Къде друга да сложим? Сложим ли отзад? Не, ще хабим така. Добре, ако искаме да направим втория етаж, ще ни трябва стълби. Ой. Толкова ще ни трябва. Откъде ще? Толкова ли? Да, много е няма. Това ли? Да. Ой. Опа. Не! Чакай много. Yes! Ей, тук да махнем. Що бе? Няма да е много лесно да сложим. Докъде за да стигне втория етаж? Добре, до тук ли? Да. Добре, свършим. Взема. По-бързо. Какво ти ще играеш? И аз ще си правя салто. Що бе? Добре, си коментатор. Добре, хора. Хора, имаме още 9 минути за края на видео. Аз съм хакер. Ой. Това става така. До края. Защо бе? Не пускаш. Толкова ли много тестове ще правим? Добре. Добре, сега. Добре. Къде ми крафтим тейпа? Айде, ще взема и печката с къща. Не, може. О, забравих лего. Да. Не. Ами, три такива, как е? Да, вълна. Да, често ще да правя се. Добре. Как бяха? Така бяха. Такива бяха. Колко често ще правим? Айде 5.
Айде, 5-6 имаме. Добре. Това вечер за какво ще бъде? Това е тук. Още след това. Това път например 10. Добре. Аз съм честна. Па-на-бам. И тук ще направя ще вземем тук. Готово ли? И на средата. Не, ще получаваме ли копирайт за това? Защото има една песен, която много обожавам. Добре, айде. Айде, готово. Добре. Ще правим. Да намеря от те. Да. Съжалявам хора, ама трябва да го направя. Моят приятел ме кара да го направя. Ти ме караш да го направя. Аз съм те питам. Колко легло? Да, едно. Защо да веда? Thank you. Next. Добре, хора, това е готово. Да. Няма дивани в Майнкрафт. Три ли да са? Дали? Аз не знам да направя. Аз трябва сам салата. Абе хора, той е... Хора, не мога, отказвам се. Не мога, хора, казвам ви. Той е твърде луд. За наистина. Не мога. Не мога. Не мога с тебе. Какво си спала? Да изкака. Много жестоко. Добре. Да не говорим.
Друго да направим за къщата. Друго да направим за къщата. И как ще го направим? Маса. Ограда. Може да правим ограда. Я? Хора, може да чакате ново видео от нас в утре най-вероятно. Може и в други ден. Сега хора. Никнем диамант. Искате. Никнем диамант. Сам ще Браво! Ела! Как може да се пише? В коя искаш да пишеш? Ага, добре. Пише тъй. Не, хора. Гого! Ела! Как мога да взема нещо? Няма да изкажа. Едно нещо, обаче трябва да изкажа. Гого, плей, сега. И ви пиша кой искам. Ти? Да. Ама трябва ли да пиша Майнкрафт? Не. Добре. Айде. Къс. Добре, айде. Това ще съм това. Абе. Не гледай. Чакайте, хора. Не знам как се пише диамант. За това ще го напиша. Хора. Човек, който не знае как се пише диамант. Кой? Не, аз само искам да видя едно нещо на... Погледнеш ме. На английска. Ига! Гого, махни се! Моля те да не го търна. Ига! Махни се! Какво? Диамант е едно нещо. Не! Пише даймонд. Махни се! Пише даймонд. Даймонд. Не, вярно, искам да напиша нещо друго. Махни се! Отниме това.
Хайде, заминавай. Гага! Идвай! Адам ще бъде диамантен блок. Добре, как да го покорам? Демонс! Какво е това, бе? Демонс. О, хора. И? Ела, бе, и какво сега как да го получа? Това искаш на краката ли? Какво бе? Това са панталони. Това са панталони. Така сам диаманти, как да го получа? Искаш само диаманти. Да. Колко? Чакай, не гледай колко. Така. Не бе. Кое? Знаеш ли колко диаманти можеш да получиш? Става ли? Ага. Чакай. 1000 може ли? 9000, не? Добре, давай. Давай. 6400. Ще да се пробваме 6400 диаманти. Хора! Ела, бе! Какво скачаш? Как мога да го сменя? С кое беше сменяното на тия? Къде са диамантите, бе? Ето. Всичко ли искаш да бъде диаманти? Не. Добре, ай махай се. Ти не мога да се сложат, бе! Аз искам диамантов блок. И? Как да го направя крафтинг? 60. Колкото може. От едно такова, колкото може. Къде е крафтинг тейбъл? Прямо. Ой! Стига толкова. Стига. Стига толкова. Добре. Айде, колко диаманти ми блока получи? Трябва да махам нещата, брат. И колко? Ти, айде, спига! Да, служи ги тука! Къде? На инвентара. Ей, ела!
маци да са в инвентара. Тези! Да! Не! Да махна ли камъка? Да махна ли камъка? Махни камъка, да. Добре. Да, махни го. Всичко ли да махна? Не! Смотро. Мо, кое бе? Да махна ли Не! честа? Не! Диаманта? Да. Просто сложи такъв диамантен главе. Един. Да. Колко са? Няма значение. Само важното е да е диамантен. Тука го сложи. Тука. Да. Благодаря за разбирането. Айде да се откажеш. Всички видяхте. И хора, това беше от нас. Ще се видим най-вероятно утре. Хора, довиждане. Това беше от Нашия епизод. на Майнкрафт. Очаквайте утре втора част на това. Започваме откъдето сме стигнали. Сигурно ще имаме час и до 10. Добре, довиждане хора. И чао!